Добро утро на всички! В уречения час много обичам точността, когато се обявим някакъв час да се спазва. Затова успешните хора са успешни, защото спазват обещанията си. Това е много важно и тук в нашата програма, когато започнем сами на себе си да дадем обет или аскеза, или да обещаем, че в продължение на 21 дена ние ще спазваме стриктно програмата, както ни е дадена. Тоест ще заменим едно или две хранения с нашия протеин под формата на шейк. Ето тук съм ви го приготвила. Ето го протеинчето малко така. Не бях го затворила много добре. И си го разбих. Да го оставих малко да... Ето по този начин. Сега това ми е сутрешната доза. Вече го правя на око. Една мерителна лъжичка си слагам и си го разбивам. След това съм си приготвила една такава готина чашка, която да ми е приятно да си пия, където и да е моят шейк. Така че вие сами ще си изберете как да ви е приятно, полезно да си пиете вашия шейк. Виждам, че се събираме, за което много ви благодаря. Явно ранния час не притеснява всички. Някои от вас ще се включат на живо, други ще могат да гледат записа след това. Ако нещо не ви е ясно, можете да се върнете. Записите ще бъдат препоръчани в групата. Също така можете да пишете под този пост. Ако нещо ви интересува, имате въпроси, не се притеснявайте. Важното е тук да действаме, да взимаме участие, за да можем да разберем основното тук на тази програма. Някои от вас няма да успеят в програмата, ако нещо не разберат самите инструкции или нещо по пътя на програмата не им стане ясно. Тогава със сигурност няма да можем да успеем и с програмата, но това не трябва да ни притеснява. Ще обърна внимание на нашите цели. Вчера говорихме за мотивацията. Кое може да ни мотивира ние да предприемем действие? Днес ще обърнем внимание на целите, защото виждам на моите консултации определянето на целите, така беше и за мен. Беше много трудно, неразбиращо как да определим нашите цели. А когато не определим правилно нашите цели, ние няма как да се справим и тогава казваме: ами това няма как да стане, това не е за мен. Другият начин, за да не се получи програмата, това е когато виждаме, че тази цел не е нашата, или не ни вибрира, или просто не влагаме чувство в тази цел. Трябва да имаме ентусиазъм. Просто когато си пожелаем някаква цел, мечта, след това я превърнем в наша цел, наистина трябва да влагаме чувства в това, за да може това, което искаме, да се сбъдне. А не просто аз искам сега да сваля няколко килограма или там, чули сте, искам да започна да се храня по-здравословно, но това, ако не е вашето, то няма как да се случи и за вас ще бъде безполезно. Благодаря на всички, които сте в тази прекрасна група. Повече от 600 човека сме вече. Много ви благодаря. Ако някой от вас не се чувства на място, естествено, че може да напусне групата. Тук не ги държим на сила хората. Всеки един от вас има право на избор, така че вие си решавате, ако някой е попаднал по погрешка или там някой го е поканил, няма никакъв проблем. Тук ние заедно се подкрепяме, мотивираме и вървим напред в тази невероятна програма. Програмата ще се проведе 21 дена. Не съм го сметнала до 14 ноември.
защото започват коледните пости, всеки вече има право, решение да прави оттам нататък каквото е решил за себе си. Някои от вас ще спазят, някои не, но това е личен избор, така че искам да уважа всеки един от вас. С този невероятен шейк ние просто допълваме нашата, аз не обичам да казвам диета, нашето хранене. Това не означава, че когато пиете този шейк, ще трябва да хапвате абсолютно всичко или там да се тъпчем, както до сега, защото понякога аз също казвах, аз не ям много, но отстрани никой не вижда. И ние не можем да се видим точно отстрани. И когато започнах вече да спазвам по-така по-стриктен режим за мен, тогава осъзнах, че хладилникът ми е пълен и аз съм изяждала тази храна в хладилника. Това бяха моите ограничения и аз дълго време работех върху тях. Така че на подсъзнателно ниво ние всички казваме, ние не ядем толкова много, но пък пълнеем то от въздуха. Не се пълне от въздуха. Трябва да проследим. Говоря за хората с наднормено тегло. Има хора, които имат някакви болести оттам или лекарства, които приемат, също могат да се качват килограми. Например, моя позната беше изпаднала вече в паника, как така ще се лекува, но то от тези лекарства се пълнее. То от лекарствата не се пълне от днеска за утре. Трябва да пиете там година-две тези лекарства, за да можете да повишите теглото си. Понякога също беше при мен така, късни вечери, приятели напред-назад, канят по събития и така бавно, неусетно, аз по принцип никога съм нямала наднормено тегло. Бях нормално момиче, след това жена, но аз винаги изисквах от себе си повече. Дори когато бях на 15 години, аз не пиех кафе, не пиех кола и спазвах някакъв режим. Дори съм провеждала и тогава някакви периодични гладувания, но то тогава не са били така съзнания и така нататък. Просто чула съм нещо, но въпреки всичко съм предприемала някакви действия. След това с цигарите, особено аз не бях против цигарите, още от момиче. Но защо пропуших? Аз пропуших може би късно, някъде след 9-ти клас. Някои си спомням от моите съученици, казвах, че са пропушвали 5-ти клас. За мен това е много рано, но сега вече мога да кажа, че нищо не е рано. Времето върви толкова бързо и неусетно, че можем така. Тогава, за да ме приемат в тази социална група, аз пропуших. Абсолютно никога не съм харесвала цигарите. Вече 6-та година съм непушач. И отказвайки цигарите, аз смятах, че от това ще напълнея. Да, напълнява се, ако ти се програмираш по този начин. Защото аз съм виждала и хора, които са отказвали цигарите, пак отново са слабички и абсолютно им няма никакъв проблем. Това е от нас. Ние самите трябва да направим избор за себе си. Дали искаме да се погрижим за себе си или просто ще го караме по-старому. Тази тема относно теглото никога не съм смятала, че ще бъде за мен тема, която аз ще говоря. Ако беше някой да ми каже преди 2 години, че аз ще говоря за теглото, здравейте, Салих, Иван. Наде, здравей, мила моя, пак си тук, благодаря ти. Не можах да видя всички, да ги поздравим. Но така или иначе,
преди 2 години, ето така, без да разбереш, неусетно, партията, не знам какво, станах 103 кг. Така че не чакайте да дойде някакъв проблем, за да можете да го решите. Въпреки че ние тогава се задействаме, както аз тогава се задействах, не се притеснявах, че е пандемия, не се притеснявах, че всички казваха не го прави, ще се разболееш. Митът, който върви, когато си болен, ти трябва да хапваш обилна храна. Абсолютно не е вярно това нещо. Забележете дивите животни. Дали между тях има хора, дали има животни с наднормено тегло. Няма такова нещо в природата. Само можете да видите човек с наднормено тегло и животни, които гледа човек. Виждали сме котки с наднормено тегло, виждали сме кученца с наднормено тегло. Мисля, че ще се съгласите с мен. Понякога нашите избори не са много вярни. Ние сме много интелигентни хора, но въпреки всичко, повечето от нас, всеки втори е с наднормено тегло. И всеки втори казва, това е нормално. Аз също казвах, ами това е нормално, то в нашето семейство има пълни хора. Като се огледах в нашето семейство, няма много пълни хора. Просто това ми се е запечатало, някой, който ми го е казал. Да, имаме там далечни роднини, които са пълни, но всеки според мен прави избор за себе си. Килограмите не зависят нито от възрастта, нито от пола, нито там от каквото и да било, а зависи от нашия начин на хранене и от нашия начин на мислене и от това какви действия ние ще предприемем, ако имаме проблем. Дори заболяванията, които получаваме, са наша отговорност. Просто трябва сами на себе си да бъдем максимално честни и да кажем, моят живот е моя отговорност. А да не чакаме някой да дойде да ни спасява. Повярвайте ми, много хора чакат да бъдат спасени. И това е там трагедията голяма. Повечето от нас чакаме на децата си, другите на родителите си, пети на приятелите си и абсолютно не поемаме отговорността, че животът е наш и че ние трябва да поемем отговорност за този наш живот. Ако си беден, беден си, защото ти си избрал да бъдеш такъв. Ако си болен, ти си избрал да бъдеш такъв. Вчера ви казах, че основният закон гласи, че всичко, което не се случва, ние сме причината. Да, аз в началото мислих, че този закон е доста несправедлив, но като се замислих, като започнах да работя върху себе си, си дадох ясна сметка, че на мен никой не ми е длъжен. Тези избори, които правя днес, ще ми се отразят утре. Тези избори, които съм направила вчера, ще ми се отразят днес. Трябва да живеем тук и сега, за да можем. Животът е толкова кратък. Ако можех преди 20 години някой да ми го беше казал по този начин, може би животът ми щеше да се стече по съвсем различен начин. Ние дори не осъзнаваме животът колко е кратък. Днеска ни има, утре може да ни няма. И за да можем дори 5 дни да имам в живота си, да ги живея по най-добрия за мен начин. И тук е добрата новина. Всеки един от нас може да промени живота си в момента, в който осъзнае, че иска да го направи. Аз в момента, в който осъзнах, че искам да променя нещата в живота си, независимо от всички около мен, които нали в кавички ми казваха не го прави, няма да се получи, коя си ти, че си тръгнала там да сваляш килограми, та ние сме доктори, тук не сме успели, ти си там медицинска сестра.
и си започнала да правиш такива неща. Да, всички ми казваха това дълго време, но аз не им повярвах. Ето тук е важното. На кого ще повярваш, ако искаш да промениш живота си? Защото понякога и нашите родители са ни обърквали в процеса на нашето израстване под предлог, че искат да ни предпазят, и това е така. Не могат да ни дадат повече от това, което могат те самите да ти дадат. Така че трябва да обърнем внимание на нашата цел. Дали искаме, вчера ви помолих да си направите, да напишете вашите 100 мечти във вашата тетрадчица. Надявам се, че сте го направили, защото когато пишем, тогава ние променяме нашите невронни връзки и тогава ние осъзнаваме, замисляме се и казваме: да, аз днеска искам да направя ето точно това. Не знам всеки един от вас, включвайки се в програмата, единственото нещо, което трябва да направите, ако искате, разбира се, не е задължително, да се снабдите с този невероятен шейк, за да може 21 дена да продължим с програмата. Ако някой е решил и иска, може да ми пише на лично съобщение или тук под поста. Няма никакъв проблем, за да дам допълнителна информация за този невероятен протеин, който ще използваме в програмата. Всеки ден, в продължение на 21 дена. Защо 21 дена? Защото тогава ние променяме нашите навици. Повярвайте ми, че трудно се сменят навици, които ние с години правим едно и също. Значи ние с години третираме нашето тяло. Искаме тук с 21 дена няма да променим изведнъж, да променим нещата. Това си е процес. Да, по време на програмата някои от вас ще имат главоболие. Препоръчвам ви да не пиете веднага хапчета за главоболие. Който си пие лекарствата, да си ги пие. Който има някакви заболявания, да си ги пие. Но ако нямате заболявания и имате главоболие, това е защото нашият мозък ни саботира. Ние искаме нещо да направим, но понякога вътрешно си казваме: това е невъзможно, няма как да стане, това са глупости и куп неща. Да, нормално е в началото да се саботираме и самите ние. Дори външните хора да ни помагат, дори да ни подкрепят, ние самите започваме саботаж. Ами как този протеин сега ще ми помогне? То ако беше така, то всички. Значи този протеин не е панацея, той не е вълшебно нещо. Просто го добавяме. Абсолютно направен е. Можете да получите пълната информация за него. Тук в тази програма няма да ви говоря за съставки, как влияе на организма, чисто медицински, нали? Но можете допълнително, вие сте интелигентни хора, да си ги намерите и да ви ги подадем. Абсолютно всичко да разберете за този протеин, как е направен по един невероятен начин. Съдържа само 202 калории. Можете да си го разтваряте и с прясно млеко или с соево млеко. Става и за вегани. Няма никакъв проблем. Едно или две хранения можем да заменим. Аз вчера какво направих? Вчера, например, моята цел сформирах по този начин. Аз свалям 4-5 кг за 21 дена. Или аз искам да сваля 5 кг за 21 дена. Или аз свалям
5 кг за 21 дена. Винаги слагате себе си. Аз правя това нещо. Трябва да е в сегашно време. Аз свалих 5 кг. Точно целта трябва да е точно релевантна, сегашно време, съизмерима, реалистична. Сега, ако искаме да свалим 20 кг за 21 дена, това няма как да стане. Нашият организъм е съвършена машина. Така е направен, че всички процеси да протичат по един нормален начин. И когато ние отвън му дадем този шанс, тогава той може сам да се възстанови. Аз на 45 години нямам болести, за сега, слава Богу. Грижа се за себе си, но преди да започна това нещо, аз смятах, че съм здрава. Започнах да ходя по лекари. Клинично бях абсолютно здрава, но аз абсолютно не се чувствах добре. Тоест бях с наднормено тегло, бях на границата, кръвната ми захар беше 6,4. Ендокриноложката беше решила да ми направи едно изследване, в което там на определен период да пия глюкоза и тя да определи аз дали съм с диабет или не. Аз казах не, време е да направя промяна. Следващите 30 години ли ще карам по този начин? Да, и какво като съм на 43, тогава бях на 43, ще опитам, ако не стане, тогава вече медицината си казва думата и аз ще продължа, както ми казват ендокринолозите. Започнах драстична промяна, започнах драстично да свалям килограми в първите там дни. След това по определена програма свалих може би 11 кг. След това трябваше да почина малко. Здравейте, Полина! Не си починах около 2 месеца, защото нямах време за губене. Това не го правете. Аз съм медик и така сметнах, че мога да се справя с проблема. Силно се бях мотивирала и продължих своят режим. Т.е. бях го приключила около 23 октомври, защото тогава си спомням датата, защото почерпих за мой изпит, който бях взела. И след това на 15 ноември съчетах го с коледните пости, продължих свалянето на килограмите. Да, в началото свалих, защото имах какво да свалям. Бях с наднормено тегло. И в трета степен, най-вероятно на затлъстяване. Има степени на затлъстяване. Така че ако искате да разберете точно, можете да ми пишете, да изчислим и така нататък. Но това не ми помогна, когато разбрах, че аз съм трета степен затлъстяване, нали? Това по-скоро ме депресира, отколкото да ме мотивира. Така че критиката за мен не е мотивираща, тя е депресивна. Критиката не помага на човек. Сами себе си трябва да се мотивираме, ако искаме да... След това лекарите видяха моята промяна. Ето вчера слязах до магазина да си взема там един аксесуар. Реших да изляза с роклята, с която бях тук. И приятелката ми каза, ами ти си свалила килограми. Аз бях свалила отдавна килограми, но тя не ми говореше по някаква причина. Това е нейно право. Но сега, когато отвори магазина, реши, че ще ми говори. Всеки има право на избор и аз го уважавам. Когато тръгнете към промяната, повярвайте ми, че много хора ще си тръгнат от вас, със сигурност, както от моя живот. Когато тръгнах да правя видеа, много от приятелите ми казаха, това не е моето, и те си тръгнаха от моя живот. Много от тях аз просто сама редуцирах, просто натиснах
Фейсбука и просто приключих с повечето от тях. Вие също можете да го направите. Не е нужно във Фейсбука ни да има приятели, хора, които ни критикуват, които ни казват, ами това червило не ти отива. Вчера, например, ето, куриоз, отивам на работа и една от колежките ми казва, това червило не ти отива. И аз казах, ами благодаря ти, просто и тя така очудено ме гледа, нали, как така и благодаря. Аз отдавна съм преработила себе си и абсолютно не се притеснявам. Знам, че това е нейната проекция, а не моята. Тоест, това е нейната травма, която тя проектира върху мен. Тя е преценила, че ще ходи само с кафяво червило и когато ти си сложиш ярко червило някакво такова, решава, че това червило не ти отива, защото тя не може да си го позволи. Ето това е нейната проекция. Казах и благодаря ти, но аз не съм поискала съвет. Ако поискам съвет дали ми отива това червило, можеш да си дадеш мнението. И приключи разговора. Абсолютно нито съм се обидила, нито нещо друго. Но ако бях предишната Снежана преди 2-3 години, със сигурност щях да й се обидя. Нямаше да й говоря сигурно 2-3 месеца там, нали. Аз когато се разсърдя, 2-3 седмици не говоря на човека. Но това беше в миналото ми. Много съм щастлива, че благодарение на моите режими, на моите програми, аз започнах, когато ти се погрижиш за своето тяло, за своята вселена, защото ти можеш да си купиш кола, за да се придвижиш. Но ново тяло да си купиш със сигурност няма да можеш. Когато го разболееш, когато го изтощиш, самото тяло вече вижда, че няма как да стане. Ето виждаме, че с възрастта, ако ние не се грижим за себе си, идват болести, идват какво ли не. И това зависи от начина ни на хранене, от начина ни на живот и от начина ни на мислене. Така че ти решаваш към кой път да поемеш и как да продължиш по-нататък. Вие ще си напишете не за домашно вашата цел. Ако искате и нещо ви притеснява относно вашето намерение, вашата цел, можете да я напишете тук под поста. Всичко си остава в групата, естествено няма да има навън, въпреки че аз показвам видеята в другия си профил. Но ако някой се притеснява да поства под това видео, може да пише на лично съобщение. Там вече си остава дискретността, който както иска да бъде. Другото нещо, на което искам да обърна внимание, е целта да не бъде само за резултат. Ние обикновено правим цел за резултат, а не правим целта за процеса. Тоест, какво означава цел за резултат и цел за процеса? Целта за резултат, това е резултата, който ние искаме да постигнем след определен период от време. Тоест, за 21 дена аз искам да постигна минус 5 кг. Това е целта за резултат. Но целта за процеса е съвсем нещо друго. Как ще стигнеш до този резултат? Тоест ти на малки стъпчици да разпределиш времето. По какъв начин отговаряш си на въпроса как аз ще постигна тази цел. Тоест, например, можете да кажете, ще заменя 1 или 2 хранения с този невероятен протеин. Това може да бъде една от целта за процеса. Второ, ще спя около 7-8 часа в денонощието, за да може организмът ни по-бързо да се възстанови. Това също може да бъде цел за процеса. Ще започна да пия повече вода през този период, за да може
да се изчисти моят организъм и да подпомогна на тялото си по-бързо да се възстанови. Ето, по този начин, това са подточките, които можете да си напишете как вие ще стигнете до тази цел. Или там ще започна да чета такава информация, ще се информирам за това, или ще започна ще си наема ментор, учител, с който по-бързо да стигна аз до желаната цел. Така че ето, това е разликата между целта за резултата и целта за процеса. Важното е да го разграничите. Също така е да намалите храната. Това не означава да гладувате. Тук абсолютно няма никакъв глад. Тоест, вие самите да си изградите някаква стратегия, която ще ви работи за вас. Опитайте, може би нещо няма да работи за вас, но може би нещо от първия път ще ви се получи. Аз какво правя, когато започна някаква програма? Моите програми, правя нон-стоп програми. Това за мен е начин на живот. Спирам месото, спирам животинските храни за определен период от време. Например, млечните съм забелязала, че при мен те не работят. Защо? Защото белтъка на млечните продукти е много голям. Той трудно може да се разгради от нашия организъм. Затова ние се затлачваме отвътре, затова кръвоносните ни съдове трупат и понякога се запушват и стават бели, стават инфаркти, стават и други неща. Ако ние не се грижим както за външния си вид, така и за вътрешните си органи. Вътрешните ни органи също имат нужда от душове, които ние, например, се къпим всяка сутрин, всяка вечер. Някой по-често, някой по-рядко, но отвътре ние също имаме нужда от тези душове. Как става това? Като ограничим някои храни. Можем сега, някои могат да ограничат повече храни. Но ако ви не сте го правили до сега, започнете с малки стъпки, за да не се чувствате, че ви е трудно, че е невъзможно. Например, махнете хляба за момента. Или там махнете едното хранене. Или пък определете си, направете си аскеза или обед, че от 6 часа до 10 часа сутринта вие няма да хапвате. Само ще пиете вода, например, ако огладнеете. Обърнете внимание на това, когато сте гладни, дали не сте жадни. Защото ние сме 70% вода. Нашата клетка е 90% вода. И ние често сме дехидратирани. Обърнете внимание. Когато аз започна някаква програма, винаги я започвам подпухнала или там еди какво си, но когато започна сега съм подпухнала поради друга причина, женски неща, но когато започна програма, виждам как лицето ми се изчиства, как така леко, абсолютно виждам на видеята си дори, как нещата се променят. Започнете да се наблюдавате. Днес домашното ви е да се наблюдавате. Например, през целия ден можете да се наблюдавате какво правите, без да се критикувате, без да се обвинявате, без там някакви негативни емоции. Защото когато ние сме склонни да се критикуваме, да се обиждаме, да се като едни шизофреници. Например, знаем, че цигарите ни убиват, знаем, че цигарите са вредни и в същото време си казваме: аз искам да откажа цигарите, защото знам, че те ми вредят на моето здраве, но в същото време те ми помагат да се успокоя. Така се държат само едни шизофреници. Знаете за какво говоря. По същия начин и с храненето. Знам, че прияждам, знам, че ям много храна, например. Стомахът ми, щом се е разширил,
щом съм с наднормено тегло, има някаква причина аз да съм с такова тегло. Или там пък, ако си с... същото важи и за хората, които са с минимално тегло. Някои хора искат да напълнеят и това се е заболяване. Така че абсолютно не трябва да се подценяват тия неща, а винаги да се търси причината. Докторите, лекарите винаги търсят причината. Въпреки че вече повечето от тях дават ти едно хапче и казват, те потискат симптома там на заболяването и казват, би трябвало да ти мини. Би трябвало, но пациента продължава и казва, ми то ме боли, не ми минава. Аз ти дадох най-силната терапия, ти ми даваш най-силната терапия, но на мен не ми минава. Кажи ми, защо ме боли? Търсим винаги причината. Аз за това започнах да търся причината за моето наднормено тегло. Първо какво направих? Оправих мозъка си. Имах травми, които аз абсолютно не осъзнавах. Там от детството някой ми казал нещо, или някой ми казал, че съм пълна, или някой ми казал, че това е генно, или там, че някой ми казал... на нас какво ни казваха? Моето поколение, например, 40 плюс, какво ни казваха родителите? Изяжте цялата храна, защото няма пари. Да хвърляш храна, това беше невъзможно. Сега виждам колко храна и още се хващам, че така ме жегва, когато виждам, че се хвърля храна. Затова аз спрях да купувам големи количества храна. Аз вече готвя, докато бяха децата ми при мен, вече те са големи, 2 от тях, но докато бяхме повече хора в къщи, тогава готвих по-голяма тенджера. Нали, там поне за 1 ден или за 2 дена. Сега всеки ден приготвям храна. Всеки ден. Домашно приготвена храна. Да, веднъж в месеца, веднъж в седмицата мога да отида навън да се храня, но всеки ден да се храня навън абсолютно не го разбирам. Ние българите викаме, че нямаме пари, но най-много ние ходим по ресторанти и заведения и най-много ние сега гледаме да се покажем. Виж сега каква отрупана маса има тук, или само ние, канейки 20 човека, ще решим, ще си дадем последните пари, но да почерпим всеки един от тях. Това само българин може да го направи. И аз съм го правила, елатима вижте или нещо такова и после се чуда как да скара месеца, например. Това за мен не е нормално. Ти даваш колкото можеш да дадеш. Ти изяждаш колкото можеш да изядеш. Без да се напъваш и да казваш, ама това количество аз трябва да го изям. Например, сега бях на Русе. Бях при моята прекрасна Леля. Аз от нея съм се научила да слагам тия големи порции. Лошо няма, но видях откъде съм го направила. Например, за нея, за да те посрещне добре, това означава, че трябва да ти напълни чинията с половин пиле и там куп още неща и да ти кажа мезето, ама не нарязах мезето, нали? И аз казвам, каква е тая храна? Много е това, половин пиле. Какви са тея много храна? Но, нали, за да не обидиш, там си хапваш нещо, но това не е нормално. Аз се оттучих от този навик, когато имам гости, да слагам някакви големи чинии. Евала на моята я търва, търва се казва, да, на моят съпруг, на брат му, жена му, мисля, че ми е търва. Евала на нея, преди когато ги посещавах, на закуска слагаха едно такова мъничко круасанче. И тогава моят съпруг много така обичаше храната и той изведнъж така ме споглежда, че едва ли не това круасанче е само за кътния му зъб. Но, нали, ето, малките количества. След това
след като си закупиха апартамент, пак ги посетихме. Тя беше приготвила едни мини, така, как се казват, не знам, но от франзела нарязано и така намазано малко с някакъв сос ли, какво е там, но едни такива мини хапчици беше приготвила. Салата, прекрасна салата и там някакво руло от тиквичка. Страхотно беше. Ето, вола. Това много ми допадна на мен като храна. Мъничко, хапчица, сложено така в две чинийки, ако искаш си служи, а повечко, ако искаш не дей, нали? Никой не те кара на сила да изедеш половин пиле, защото си там, нали? Трябва да изедеш толкова много храна. И ето, забелязвайки тези неща, можете малко по малко вие да промените вашите навици, защото ние повечето време го приемаме за нормално. Нормално да язам половин пиле сега, давай тука, дошла съм на гости, нали? Ни така разсъждаваме по принцип, то авантата си е чиста печалба, сега кога ще изям аз вкъщи, няма да си приготвя това. Дай тук сега да изедем половин пиле и после 3 дена ти е тежко, 3 дена не се чувстваш комфортно и така всеки ден. Айде, продължаваме, без да обръщаме внимание как неусетно килограмите се качват, почваме да имаме проблеми, почва да ни боли това, почва да ни боли онова, ами сега главата ме боли, давай да взема аз един аналгин. Всеки ден виждам как някой от семейството ми взема аналгин. Това абсолютно не е нормално всеки ден да взимаш аналгин. Редуцирайте тези неща. Ако ви боли главата по време на детокса, някой от вас ще ви боли, защото вие сами ще се саботирате. Мозъка ще ви каже, не го прави. Почва там да ви боли глава, да се разболявате или там каквото и да е. Това ще мине. Просто вървете, направете си един душ, направете си топъл чай с мед, излезте на разходка, вижте се с едни позитивни хора. Не се срещайте с хора, които ще ви кажат, ама ти пак си дебела, ама колко си напълняла. Ни това правим. Червилото не ти отива. Тебе, който интересува, аз какво червило ще сложа. Аз нали се виждам в огледалото. Аз съм преценила как да се облека, какво червило. Ние обаче сме склонни сега, когато ни кажат нещо негативно, и веднага да се вкопчим в това и да кажем, ти защо така ми го каза. Да, ще има и такива хора. Важното е ти да запазиш неутралитет и да си кажеш, аз ще си изкарам програмата до края. 21 дена нищо няма да ви стане, нито ще нещо лошо ще ви стане или нещо каквото и да е, да ограничите малко храната. Изобилието на храна ни довежда после до хиляди проблеми, и които с години ние не можем да се ги разрешим. Защо? Защото нямаме повечето от нас лични граници. Ние сме склонни да премълчаваме, ние сме склонни нали? И когато не се обадят, веднага да дотичваме. Все едно ние нямаме наш живот. Да, но ако 5 пъти ми се обадиш, че трябва да дойда да те спаса, със сигурност първия път ще дойда, втория път, но на третия път ще кажа, хайде вече поеми отговорност за твоя живот. Няма да тичам всеки ден аз, защото ти си решил да се саботираш. Или там не можеш да си разрешиш твоя проблем. Защо мисля, че във Франция беше? Там, ако си с наднормено тегло, ти не можеш да бъдеш на ръководна позиция. Защо е така? Защото ти, ако сам себе си не можеш да контролираш, как ще контролираш останалите хора? Ти, ако нямаш лични граници и да кажеш стоп, не може по този начин. Аз не позволявам, например, с мен да се държиш по този начин. Или там някой да те критикува нон-стоп. И ти да мълчиш
и да си казваш, гати лошата колежка, която имам, или там майка ми, постоянно да ми вика, да ми крещи. Аз съм станала на 40 години, тя да ми крещи. Това няма как да стане. Това е моя живот. Веднага ще го стопирам със сигурност. Но така беше преди. Правят ни забележки, ние се сърдим или там каквото и да е. Просто нямаме лични граници. И после ходим по психолози да си оправяме травмите и се чудим защо сме с наднормено тегло, защото ти като не можеш да заявиш себе си, ти започваш да трупаш килограми и да казваш, виж ме, аз съм тук, аз мога, ама ти тук, като не можеш да го кажеш, стоп, с мен не може по този начин. Това означава да имаш лични граници, да заявиш с теб какво може и с теб какво не може. Забелязали ли сте, когато купувате подарък на някой човек, как му си казвате, то за това може това да мини, обаче за друг, колко се стараете, дори марката там и си казва, този човек има толкова много познания, аз сега какъв подарък да му направя, че той да бъде щастлив. Така че също така, като правим подаръци понякога, така да мине, просто не правя такива подаръци вече. Забелязвам човека от какво се интересува, забелязвам човека от какво има нужда и го карам да се чувства специален. Чувам, например, този човек има нужда, например, знам, че моята леля обича кухненски неща. Знам, че моята свекърва обича гримове и такива, например, кремове обича да се мажи. Или там нещо друго, което е казала, между другото. Например, веднъж ми беше казала, аз имам нужда, ама без така да го казва нахално, нали, тя го споменава просто. Аз се замълчавам и след това го правя като подарък. Или там виждам, че жената е много красива, но е спряла да се поддържа и решавам да й правя подарък, някаква процедура. И човека се чувства страшно специален, а повечето от тях какво казват, когато си направих такъв експеримент? Чувстват се задължени и искат веднага да ти върнат жеста. Това не е така. Започнете да приемате подаръци. Независимо дали е малък, голям, какъвто е. Една приятелка ми беше споменала, че нейната шефка всяка година й подарява много скъп подарък. Нейната шефка най-вероятно е такъв човек, който обича да подарява скъпи подаръци. И тя е споменала, че ако и този път ти подари такъв скъп подарък, нямало да го получи. Нямало да го вземе. Де-факто е заплашила по този начин. Това означава, че ти не можеш да получаваш. Ти не си се научил. Ти си се научил само да даваш. Повечето от нас даваме с лекота. Сега ще ви помоля да се обадите на вашите близки, приятели, познати и да поискате прошка от тях. Или да простите на някой от тези хора, които по някакъв начин са ви наранили. Това ви е за домашно. Да си направите вашата цел днес и да се обадите на ваши близки, да поискате прошка или да им дадете прошка. И ще видите как някои от вас ще дадат прошка с лекота, други обаче ще кажат, това е невъзможно, аз не мога да простя. И знаете ли, ако не можете да простите, какво се случва? Вие се товарите а човека, който ви е наранил, абсолютно на него нищо не му се случва. Защо? Защото той дори го е забравил вече, той дори да не го е забравил, то не е било лично към вас. Но вие го таите в себе си, това вътре нещото ви яде. Отвътре вие се чувствате зле, депресирате се, след това започвате да трупате килограми, обаче не можете да дадете прошка. Защо бе, хора? Ние преди всичко сме хора. Ние не сме нашата професия, не сме нашите ръце, не сме нашите крака, не сме нашите еди какво си. Ние преди всичко не сме роботи и ние грешим. Ако вие не можете да дадете прошка на себе си първо и след това на някой друг, волю, неволю, да, има и целенасочени неща, които се правят, ще кажете вие,
Но това се е за този човек, който го прави. Ако вие сте с чиста съвест, простите, запазите неутралитет, повярвайте ме, че много хора вярват в магии, там в някакви неща. Абсолютно не вярвам нито в магии, нито там каквото и да било. Защо? Защото на мен дори една от нашите докторки каза: Снежи, възхищавам ти се ти как приемаш нещата. Аз ако почна да се ядосвам за щяло и нещяло, ма кой казал, кой влязал, кой какво направил, и да се хващам за всяка дума, ами аз трябва да съм нон-стоп намръщена, нон-стоп там в паднала енергия и да не се чувствам добре. Това не работи добре за нас. Аз си слагам пред мен е стената и абсолютно не ме интересува дали някой ме харесва, дали някой не ме харесва. Да, със сигурност ще има по-млади, по-богати хора от нас, по-добри, но със сигурност няма да има точно такива като нас. Да, 30% от хората ще ни харесват, дори да говорим пълни глупости. 30% няма да ни харесват, дори да даваме много стойност. И другите 30% изобщо няма да им пука, че ние съществуваме. Забелязвали ли сте как всеки един от нас се интересува от себе си, а ние си мислим: какво ще кажат хората? С това ще дам едно такова домашно. Аз, повярвайте ми, беше трудно да го направя, когато моята менторка ми го даде. Това беше на платен семинар и ми го даде. Аз си казвам: как така ще го направя това нещо? Ами какво ще кажат хората за мен? Повярвайте ми, че никой нищо не ми казва. Да, може преди това, след това да съм обсъждали по някакъв начин, но всеки един от нас се интересува от самия себе си. А ние имаме очаквания от другите. И когато тези очаквания не се реализират, ние започваме да страдаме и сами себе си да мъчим. И после се чудим каква диета да направим, че да свалим килограмите. Отговорността за нашето здраве е изцяло наша. Вие решавате дали ще започнете нашата програма на Wellness на BNB, дали ще бъдете тук. Благодаря ви от сърце. Утре се чудя в колко часа да се включа, защото ми се появи един неотложен ангажимент. Моят прекрасен съпруг след курс, който изкарах за пари, ми купи кола и утре трябва да отида да я прихвърля на мое име. Утре съм след нощна смяна. Най-вероятно след това пък ми излезе. Бях се записала час за зъболекар, но сега не мога да изчакам този час и ще трябва утре да отида на зъболекар. Няма как да издържа до 7 ноември. Помолих моя стоматолог, така че се чудя как да вмъкна и нашата програма. Утре от 12 часа мисля да направим нашия трети ден. Ако нещо се изникне по пътя, ще пиша кога ще е удобно. Така че напишете си домашното, продължавайте. А сега ще си изпия моя протеин, който си го направих. Пак ще си го разбия, защото съм си го разбила. Ще си изпия моите витаминчета. Ето тези. На Wellness. Съдържат абсолютно всичко необходимо за деня. После ще си хапна от моята невероятна супичка. Така че един път протеин, после супичка. Ще се взема витамините, ще пия повече вода. И ще отида на работа. Ще се погрижа и за себе си. Сега отивам на фризьор. Благодаря ви. До утре. Обичам ви. В 12.